Здравейте, господин Биков. Благодарим ви много, че ни отделихте време. Благодаря ви и аз. Имаме няколко въпроса, които искаме да ни отговорите на тях. И да започваме с първия. Само двама от 240 народни представители излязоха сред протестиращите. Вие бяхте един от тях. От години работите усилено в сектор култура. Успявате ли да постигнете диалог с сектора? Ами, мисля, че да. В последните месеци, даже доста често си говорихме с различни сфери на този сектор, защото той е доста голям. Той включва от това, което сме свикнали да възприемаме като сектор култура, най-шумните и най-видимите. Това са театри, опери, сценичните изкуства изобщо, до по-тихите, като библиотекари, като музеи, като читалища и до още по-невидимите, които са свързани с културно-историческото наследство. Археолози, архитекти, а, хора, които отговарят за това паметници на културата да бъдат в някакво добро състояние, което също е доста голям проблем, даже според мен е основният проблем. Така че имахме диалог. Аз това, което съм им казвал винаги, че трябва да, когато тръгнат да се борят за повече пари, първо трябва да имат идеи за това как тези пари да се разпределят правилно и не по-малко важно да бъдат единни. Когато се оправи всичко, тогава всичко се оправи. Аз съм против това да се даде на едните, да не се даде на другите. Трябва да бъде сектора да се движи равномерно и заедно. И те така направиха, между другото, и затова постигнаха и успех. Защото те постигнаха успех този път. Бюджета за култура първоначално трябваше да бъде увеличен с 78 милиона по предложение на Министерството на финансите и то концентрирани в най-вече в сценичните изкуства и малко за музеите и галериите и библиотеките. След тези и протести, и разговори и така нататък, вече имаме предложение, което ще бъде прието, най-вероятно с консенсус от всички народни представители, бюджетът реално да бъде увеличен с 250 милиона, нещо, което 220 милиона. Нещо, което не се е случвало никога. Такъв ръст на бюджета за култура. Тук трябва да направим уточнението, че понеже този бюджет не е мърдал много през последните 2 години, това е малко и компенсация за културния сектор. Добре, вие сте председател на комисия по култура в Народното събрание. Можете ли да кажете до каква степен комисията има роля в съставянето на бюджета? И по принцип в всяка комисия, изобщо всеки народен представител има роля между първо и второ четене. На първо четене бюджета влиза в Народното събрание по предложение на Министерството на финансите и на Министерски съвет. След това, ако бъде прият на първо четене, между първо и второ четене, както сега сме в този период, има 5 дни за внасяне на предложения. И там вече пък Министерски съвет не могат да правят предложения, могат да ги правят само народните представители, които трябва да съберат подкрепа, ако искат да променят една или друга част на бюджета, като трябва и да посочат откъде ще дойдат парите. Ако увеличим парите за култура, ние трябва да кажем откъде ги взимаме. И в момента сме в този процес, така че ролята на депутатите е решаваща в този момент. Разбира се, това се случва най-вече от депутати, които са част от управляващото мнозинство и в координация с правителството. Това е нормалният и по-добрия вариант да се случва, защото всеки министър си знае по-добре, чисто вече технически как да се случат нещата. И в културата промяната между първо и второ четене е в размер на 68 милиона отгоре. Така че ролята тази година на депутатите по отношение на културата е равна на 68 милиона лева. Добре, вие казахте това и по-рано, но нека да използваме възможността и да ви зададем направо въпроса. Посланието на протеста
Успя ли да стигне до вас като представител на властта и смятате ли, че имаше резултат? До мен то е стигнало преди да се появи това послание. Защото аз още, когато станах председател на Комисията по културата и медиите, казах, че този въпросът с развитието на българската култура трябва да бъде вдигнат на политическо ниво. Той трябва да стане политически въпрос, а не въпрос на културния сектор. Разбира се, тук говорим за държавната интервенция в културната сфера. Защото култура има по принцип. Тя съществува. Всичко е култура. Култура е градската среда, култура е комерциалния бранш, нали, най-различни стилове, музикални, театрални, каквото решите. Но това е тази така наречена масова култура, която може да съществува и без изобщо държавна намеса. Когато говорим за държавната намеса вече, там става въпрос за култура, която без държавно подпомагане не би оцеляла. Това е високата култура. Това е, например, класическата музика. Това е паметниците на културата, които на пазарен принцип най-вероятно биха били съборени, на тяхно място биха били построени някакви други сгради. Изобщо това е онази част от културата, която е едновременно много важна за едно общество, за да може то да бъде изобщо наречено културно пространство. И в същото време не може да издържи на пазарен принцип. И в тази връзка, още преди да започнат протести, аз съм говорил с техни представители, изобщо преди да се замислят, че трябва да протестират. И истината е, че аз съм им още от първия ден съм им казал, че парите за културния сектор са недостатъчни, не че има нужда да им го обяснявам, но това те да се увеличат зависи от тях. Не само нито от мен, нито дори от правителството. Те самите трябва да го поискат и да формулират исканията си ясно. Едно от тези искания, разбира се, е свързано с доходите в културния сектор. Няма професия, която да бъде престижна и да бъде ниско платена. Професиите в сферата на културата са ниско платени. И сега се надявам с този бюджет да се усети много ясно и отчетливо увеличаване на доходите в целия сектор. Разбира се, това е процес, който трябва да продължи и до година, и по-до година, защото за мен голямата цел е културата и образованието да станат паритетни. Бяха вдигнати учителските заплати рязко, между другото за 4 години те се увеличиха двойно. Същото нещо, според мен, трябва да се случи в сектор култура и те да се изравнят, защото в момента имаме изтичане на кадри от културата в образованието. Това е основно, особено музейни работници, библиотекари започват да се преквалифицират, стават учители и ние в един момент ще започнем да затваряме библиотеки и музеи. И няма да има и кой да иска да работи на тяхно място. Затова тезата увеличете ни доходите не е някакъв каприз. То е необходимост, която да съхрани тази културна инфраструктура от гледна точка на политиката и на държавата. Не даже от гледна точка на тези, които работят там. И затова аз съм им го казал още в началото, да не се притесняват да искат по-високи заплати. И разбира се, в рамките на този диалог, ние сме водили диалоги с колегите в Народното събрание и явно това даде един много добър резултат, от който аз лично съм много доволен. И друго нещо, от което съм много доволен последните дни, то според мен дори е по-важно. Това, че Борисов и Пеевски и Кирил Петков днес започнаха изобщо да говорят за културата и за това, че тя трябва да бъде финансирана, вече е постижение, което трябва заедно целият културен сектор да съхрани и да продължи. Защото решенията, независимо след време, нали, може да има друг министър-председател, ще има най-вероятно, ще има избори в някакъв момент, ще дойдат други партии, но това трябва да остане държавна политика, която да бъде продължавана.
и да бъдат ангажирани с нея лидерите на основните политически сили. Това беше и моята основна задача, когато станах председател на комисията, да ангажирам всички тези хора с този проблем и слава Богу им благодаря, че те откликнаха и видяха, че в това има смисъл и то и политически смисъл от гледна точка на държавността, не толкова на партийността. Можете ли да кажете какъв процент от БВП се акумулира в сектор култура? Сега, този разговор аз винаги съм го спирал веднага, като почнат да ми го говорят хора от културния сектор, защото той предпоставя, че културата би могла, след като генерира такъв голям процент. Те ми твърдят различни хора, сега аз честно казвам не съм го проверявал, а и не знам как точно може да се провери, защото това е доста спекулативно, но твърдят 5-6% и така нататък. Не е въпросът в това какъв икономически растеж генерира културата. Работата на културата не е да генерира директен икономически растеж. Работата на културата е да създава качествен живот, а не пари. И за мен следващия голям разговор, който трябва да започне още от следващата година началото е как да демонтираме част от пазарните механизми в културния сектор, в държавния културен сектор. Това трябва да се случи, ако искаме да имаме сериозна култура и да имаме сериозно културно излъчване. Аз това съм го казвал и задочно на министъра на финансите през телевизията, че имам две лоши новини за Министерството на финансите, свързани с културата. Първата е, че културата струва много пари, високата култура, и тя струва навсякъде много пари. Има еднаква цена и в България, и в Германия. И втората е, че тя не носи възвръщаемост веднага. Няма тази година, като дадеш 5 лева, до година вземеш 6. Нищо няма да вземеш до година. Само, че след 10 на 15 години, ако имаш последователна политика, ти ще имаш общество, което живее в по-нормална среда, ще имаш хора, които са развили някаква чувствителност, които могат да общуват помежду си, които могат да оценят красивото, грозното. Изобщо имаш и пред света, нашето общество ще има един много по-добър облик. Това е резултатът. Той не може да се измери. Че имаш по-добри хора. Няма как в количествени измерители, и това беше нашия голям сблъсък с Министерството на финансите, който аз се надявам да бъде прекратен след приемането на бюджета и да минем в някакъв режим на диалог. И те да проявят разбиране към това. Няма сериозно общество, което да чака културата да му извади парите. Но в същото време културата, аз твърдя, и все повече това ще се случва заради процесите, които вървят в световен план, културата ще става все по-важна и тя рано или късно, по-скоро рано, ще бъде точно толкова важна, колкото икономиката. Защото в момента имаме войни около нас и тези войни са на културен принцип. Те се водят заради култури. Те не се водят заради 2 декара земя в Палестина. Те се водят, защото това е сблъсък на две култури, на две светогледа, на две идентичности. Това е културата. И ние сме толкова близо до тях, че не можем да си позволим да оставим вакуум в това отношение, защото вакуум няма да има. Той просто ще бъде запълнен от друга култура. И ако не почнем да го мислим малко по-сериозно, а не просто ние обичаме ли да ходим на театър, друг е въпросът и с вече, и тук е към Министерството на култура, защото до сега нашата мишена беше Министерството на финансите, но след това решение на бюджета вече Министерството на културата носи огромна отговорност за това да структурира така нещата, че действително да подпомага високата култура. Това е много голяма отговорност. И се изисква доста голямо разбиране на този процес. Защото има проблеми, и те са очевидни в културния сектор. За мен един от големите проблеми е, че държавата субсидира неща, които не са висока култура. Просто субсидира на калпак. Някой нещо играе. Второ, особено театрите, които са една много голяма мрежа в страната,
според мен трябва да се мине към някакъв вид поставяне на държавна задача. Едно е театъра в Разград и в Търговище, друго е театъра в Пловдив, трето е Народният театър, четвърто е Сатиричният театър. Те изпълняват различни задачи и трябва да бъде много ясно формулирано, а не всички да бъдат да изпълняват една и съща задача, задачата да бъде да продадат повече билети. Не може това да бъде държавната задача. Предстои реформа в фонд култура и той, между другото, би могъл да бъде един от инструментите, които да стимулират качеството и качествената продукция и формирането на съвременна българска култура. Защото не само трябва да съхраняваме паметта, но трябва и да формираме и нещо, което пък после нашите наследници да съхраняват. Изобщо да формулираме кое е ценно в културата. И аз бих им дал посока на мислене. Ценност в културата е нещо, което е било ценно вчера, ценно е днес и ще бъде ценно утре. Това е ценност в културата. А не нещо, което просто сме си измислили днес и мислим, че сме много добри. Така че държавата, хубаво е, че политическото внимание е насочено към културата и сега има възможност наистина да се постигне прелом в тази област. Подготвили сте законопроект за изменение и допълнение към Закона за закрила и развитие на културата, в който предвиждате голяма реформа в Национален фонд култура. Можете ли с няколко думи да кажете какви са предимствата на тази реформа? Тя е част от този тип разговор, който водим също още от лятото с Министерството и с сегашното ръководство на Министерството. Законът беше подготвен съвместно, чисто технически почти изцяло от Министерството, но в разговор и с представители на Комисията по културата, които сме казали долу какво мислим за концепцията на фонд култура. Голямата задача е да стигнем до едно положение, в което Министерството да очертава рамката на българската култура, концепцията, по която трябва да се развива българската култура, а фонд култура да бъде един оперативен орган, който да разплаща и да администрира тези процеси на оперативно ниво. В момента фонд култура и Министерство на културата са все едно, въпреки че министър е председател на борда не на борда на директорите, на управителния съвет. Там първо не се знае кой носи отговорност, кой взима решението. Изпълнителният директор твърди, че управителният съвет взима решенията, управителният съвет твърди, че изпълнителният директор. Министъра не може по закон да санкционира изпълнителния директор, както и управителния съвет. Изобщо става едно поле на безотговорност, което не дава добри резултати. И това се вижда по скандалите, с които е съпътстван фонд култура. Второ, фонд култура в продължение на много години работеше с по 6-700 хиляди лева. После започна да работи с по 2 милиона, изведнъж през 2022 година в него влязоха 39 милиона, тогава дойдоха големите проблеми. Той няма, чисто като брой хора, административен капацитет да управлява толкова много пари. И между другото се случиха редица безобразия с тези 39 милиона. Като даване на калпак, включително на фирми, включително на дейности, които нямат нищо общо с високата култура, музикални партита и всякакъв тип шоу-бизнес. Не е работа на фонд култура и на Министерство на културата да финансира шоу-бизнес. Шоу-бизнесът затова е шоу-бизнес, защото е бизнес. От него се очаква сам да си вади парите и да печели от това, а не да получава пари от фонд култура и от Министерство на културата. На всичкото отгоре, по плана за възстановяване и устойчивост има 80 милиона, които трябва да минат през фонд култура. Разбира се, за тях трябва да се направят проекти и така нататък. В самия план е заложена реформа на фонд култура, така че той след това да може да управлява пари от такъв мащаб. И всичко това е включено в измененията на Закона за закрила и развитие на културата. И за мен радостното е, че на първо четене
този закон беше приет с пълно мнозинство от Комисията по културата и медиите. И очаквам следващата седмица да мине и в пленарна зала на първо четене, отново с пълно мнозинство, което показва, че сме постигнали един консенсус, който ще бъде траен и устойчив в това отношение. Така че аз мисля, че до половин година реалистично фонд култура вече да си има своите адекватни програми, критерии, защото така и не става ясно какви точно критерии трябва да отговарят и какви са задачите пред тези, които печелят проекти. Ти си спечелил проект за нещо, защо държавата ти е дала този проект? И това е отговор, който държавата трябва да даде. Какво очаква този проект да постигне? За да могат и хората, които кандидатстват, пък те да знаят как да кандидатстват и каква им е задачата, а не просто да си измислят някакви проекти, за да получат някакви пари. Смятате ли, че в устройството на Министерството на културата трябва да има реформа? Според председателя на Съюза на артистите в България Христо Мутафчиев, финансовата част от работата на Министерството трябва да бъде отделена в агенция. Какво е вашето мнение за тази идея? И как? Не знам какво има предвид под агенция. Със сигурност Министерството на културата има нужда и то спешна в няколко аспекта от административна реформа вътре. Първо трябва да наистина се направи един много сериозен анализ на как са разпределени различните дирекции вътре, защото част от тях имат със сигурност нужда от повече хора. Например, Националният институт за закрила за културно-историческо наследство, НИНКН, той работи с 56 души. През 80-та година е работил с 1300 души. Този институт отговаря от магистралата до последната къща паметник на културата, за това имаш ли право да го боядисаш, имаш ли право да правиш магистрала, дали там няма някакви разкопки, дали няма някакъв културен паметник, който можеш да увредиш. Това го правят 56 души, което е крайно недостатъчно и поради тази причина най-вероятно и затова са ни в това състояние една част от паметниците на културата, които се рушат и колко къщи в София паднаха такива. Второ, към административна реформа в Министерството на културата има едни дружества, които със сигурност трябва да бъдат слети. Има дружество Орфей, Време, Реставрация. Те са едни останки, които са правени в късния социализъм, изпразнени са от съдържание, но притежават имоти и са се превърнали в едни хазяи. Те дават някакви имоти под наем, даже едните студия Орфей са на път да загубят след една много дълга битка, вече 15 на години, която върви, да загубят и част от собствеността си. Всичко това трябва да отиде в една дирекция в Министерството на културата. Всички имоти на Министерството на културата и да се знае кой ги управлява. А не да са просто някакъв пристан на някакви хора, които да дават под наем апартаменти и други неща. Има фонд 13 века България, който също има собственост. Този фонд също не се използва ефективно. Това са обикновено дарения в него. Аз наскоро чух, че тръгват да продават някакви апартаменти, което ако са тръгнали да го правят наистина, трябва незабавно да бъдат уволнени тези хора, които са там. Но не е въпроса в уволнението. Въпросът е да се просто да се оптимизира самото министерство, да започне да ако може да спестява пари, да бъде малко по-неразхитително, защото аз преди 2-3 месеца, както се борихме за повече пари, нали, да има пари в културата, в същото време съм виждал как се разхищават пари. Едновременно нямаш пари, но ли разхищаваш. И това тук не го казвам към сегашното ръководство на министерството, просто това е структурен проблем, който аз вярвам, че сегашното ръководство има потенциал да разреши. Или поне да започне да го решава, защото той е много дълбок. Защото ние имаме една културна инфраструктура, която е наследена от социализма. Тя е много голяма, много мащабна.
Преминало е през една пазарна реформа през 90-те години, което практически я изпразнило от съдържание и в момента имаме една куха структура, изпразнена от съдържание в немалка част от и неадекватна на ситуацията. Ние имаме 53 театъра в държавата, които имат 53 репертуара, 53 директори, 53 счетоводители. И част от тях са в места, да кажем, имат голяма сграда, построена по време на социализма. В Смолян е така, с 600 места, с 700 места, при положение, че града е стигнал до около 20-30 хиляди души. Но няма толкова публика. Как се пълни тази зала? И тук искам категорично да подчертая, нито един театър не трябва да бъде затварян. Но би могло театри от типа, например, Разград, Търговище, Шумен, защо не направят един общ репертуар? Нека да се стои сградата, нека да се стоят трупите, актьорите, техническите персонали, просто да направят общ репертуар. Няма смисъл тези три театъра да правят на година 30 представления. Могат да направят 10 представления и да ги играят много пъти, а не да направят премиера, да изиграят 6 пъти и след това да почнат новата. По този начин идеята е да започне някакво укрупняване и да се работи с по-големи бюджети. Тогава ще има и по-добри постановки и по-големи заплати дори. А ние разхищаваме. Същото нещо е и в други сектори. Като дам пример с театрите, но би могло да се мисли в тая посока и по отношение на музеите. Не сме толкова голяма държава, за да фрагментираме по такъв начин този сектор. Той е достатъчно сложен, за да го фрагментираме още повече. Така че и върху това се мисли. Мисля, че то трябва да мине, разбира се, през разговор с всички, да бъде обяснено. Не означава това, че се цели спестяване на пари. Напротив, парите трябва да бъдат увеличавани. Не е съкращения и не бива да бъдат правени съкращения, поне на творческия състав, както и на техническия персонал. Но със сигурност трябва да се помисли как да бъде адекватна тази инфраструктура на настоящето. Имаме градове, които са станали 30 хиляди, те когато са правени, всички тези театри са били на по 70 хиляди, 80, 100, сега са 30 хиляди. Дайте да им поставим задача да обслужват тези 30 хиляди. И не само тези в града. Тези, които са и по селата. Всеки трябва да има достъп до културата. Това е голямата цел на задачата, на държавата. И голямата задача. И ние трябва да мислим в тази посока. Как да изпълним тази задача? Какви са начините? Трябва да изберем най-добрия начин. Добър ли е диалогът между изпълнителната, законодателната власти и сектора? Ако не, какво липсва и как смятате, че може да се подобри? Аз мисля, че аз от името на законодателната власт мога да говоря, и то от Комисията по културата и медиите, ние сме в добър диалог и с сектора, и с Министерството в момента, и така трябва да бъде. Предполагам, че Министерството има диалог с сектора и няма как да няма, защото те пък се занимават вече с всеки ден с различните проблеми на този сектор. За мен голямата цел е да се изграждат консенсуси по тази посока. Ние, както вече има консенсус, мисля, в целия културен сектор, защото го видях и го усетих. Хора, които даже не са в добри отношения, се събраха и започнаха да вървят напред заедно. Към този консенсус беше включен парламента. Към този консенсус вече според мен е включена и изпълнителната власт, или поне е в процес на включване. Аз ще положа усилия да бъде включено и Министерството на финансите в този сектор, защото е много важно в това отношение. Министерството на външните работи, което отговаря за външната политика, а една от големите задачи на културата да имаме износ на култура навън. И това става по взаимодействие с това министерство. С Министерството на регионалното развитие, с което може да се работи за паметниците на културата да се ремонтират и с изграждане на такива програми. Постигнем ли този политически консенсус, другите неща вече са технически въпроси, които не са маловажни, те трудно се решават, но
но биха могли да бъдат решени. Господин Биков, вие сте завършил актьорско майсторство. Ще ни разкажете ли малко за актьорския си път? Той не е толкова забележителен, колкото другия път. Бил съм 3 години актьор в Стара Загора. Играл съм. Вече не помня, сигурно 11-12 постановки. И след това постепенно аз напуснах театъра. Имах някаква идея, нещо на свободна практика, но така се случи, че почнах да пиша. Преквалифицирах се на журналист и лека по лека минах в тази част. Но не съжалявам за това. Нито за това, че съм бил актьор, нито че вече не съм. Добре, много ви благодарим за отделеното време и за това, че ни приехте. Благодаря ви и аз.